Всичко винаги е съвършено, е вдъхновяваща книга, която ни кани да погледнем на живота през призмата на пълното приемане и осъзнаване. Авторът Франсуа Люме, който е основател на Академията за пълно съзнаване, ни представя своята философия, че всичко в живота ни се случва с причина и че дори в най-трудните моменти всичко е точно така, както трябва да бъде. Той използва лесен за разбиране език и примери от реалния живот, за да ни помогне да видим как можем да живеем в хармония със себе си и със света около нас. да се фокусираме върху вътрешните си сили и да развием нашата интуиция за постигане на истинския си потенциал. Със своята способност да докосва душата и да представя сложни идеи по достъпен начин, Люмен ни води по пътя към самосъвършенстването и по-дълбокото разбиране за себе си. Книгата е пълна с упражнения и техники, които могат да бъдат приложени в ежедневието, за да се научим да приемаме нещата такива, каквито са и да се освободим от вътрешните си съпротиви. Всичко винаги е съвършено е книга, която предлага не само дълбоки за живота, но и практически съвети за това как да живеем по-осъзнато и да станем по-добра версия на себе си. Подходяща е както за тези, които те първа започват своето духовно пътешествие, така и за тези, които вече са поели по пътя на самопознанието и самоусъвършенстването.